легендарната карта е... Да видим коя е легендарната карта. Здравейте всички, аз съм Крис GameBG и беше в клип чест опенинга, който исках доста отдавна да го снимам този клип, но просто не бях събрал често и трябваше да изчакам и този клан чест. Така че 5 клан чест за този епизод, 2 легендари честа, в случая виждате само един, другият е на запис. Така че спокойно и него ще го покажа. Започваме първо с фри честовете, да видим там какво ще има. 3 карти, 82 гол, 10 мортера, така. Само един няма нищо. Така. След това преминаваме към краун честа. 526 голд, 2 джема, 3 бата, отключихме батовете, доста отдавна между съм ги отключил. Един барбериан хът, 6 пизда ще има епик. Не. Добре, чарите също са добре. Сега преминаваме към Джан чест. Така. 4 карти, 740 голд, 51 спир гоблин, няма да има легендарка. What the fuck, само камъни. И 49 рокета, така. Преминаваме към следващия Джан чест. Да видим там какво ще има. 740 голд, 1 бейби дракон, 22 фурни, 27 хога и тук 195 арчера, което добре ще се огреят на арчерите. Така. След това преминаваме към... клан чест ще преминем. Така, отваряме клан честа. 1620 голд, 29 бата, 6 тупстон, 1 уич, 102 спир гоблина, 109 арчера, 21 3 мускетяра и накрая епик картата ще е Миро. Окей. Така, сега ще оставя да вървят клан честовете и сега ще ги видите. Така че сега силно вече сте ги видяли. Така, преминаваме към Magical честа. Така, отваряме Magical честа, 1050 голд, 3 бата, 5 елит барберена. Тук няма да има легендарна карта. Отваряме си набързо и 3 бейби дракона. Така че ще имаме бейби дракона на втори левел. Така. И сега предстои най-интересното. Накрая ще обгрейте арчерите. Така, първо ще видите първия легендари чест. Първия легендари чест. Та сега вижте какво ми се падна. Така, сигурно сте видяли вече какво ми се е паднало. Падна ми се Ice Wizard. И така. Нека отворим този легендари чест. 1, 2, 3. Та легендарната карта е... Да видим коя е легендарната карта. Електро Уизърд! Yes! Супер! Най-много исках тази карта. Супер! Електро Уизърда. Падна ни се Електро Уизърда. Много съм хайпнат между другото. Супер! Електро Уизърд. От много отдавна исках тази карта, което е много яко. Много се радвам, че ми се падна. Надявам се, че опенинга да ви е харесал. Ще апгрейднем арчерите на 9. Надявам се този често опенинг да ви е харесал. Доста време се старах за него. Така че ударете му един лайк, абонирайте за канала ми. Чао и до следващия клип.